Видин се включи в инициативата на мрежата от Дунавски бюра за отбелязване Деня на река Дунав, която се проведе едновременно в един и същи час във всички дунавски държави. Десетки дунавски мечти полетяха с балони над реката на 2 юли. Инициативата Дунавски мечти се реализира от екипа на Туристически информационен център и офис на Дунавско бюро Видин по предложение на Дунавското бюро в Улм и под патронажа на кмета на общината Румен Видов. Честването да се отбележи на 2 юли е свързано с желанието денят, в който ще се проведе събитието, да е неработен и повече хора да могат да се включат в него. Дунав е реката, която ни обединява по всяко време, каза Силвия Ставрева от Видинския туристически информационен център. Надявам след тази малка инициатива, която всъщност е доста голяма, защото голямата река ни обединява и в този час и в този момент навсякъде по поречието на Дунав, от Улм до тук, ще се случи това нещо в едно и също време. Някой ще каже защо не на 29-ти, на 2 юли, защото Дунав е реката, която ни обединява по всяко време и във всички исторически етапи от развитието на европейския континент, така че няма значение дали денят е 29 или 2 и за това вие ще имате възможността да напишете и едни хубави послания, които базирайки се на това, че ние сме на тази голяма и обединяваща ни по този начин река, ще покажете какво е вашето отношение и какви са вашите надежди за развитието на Дунавския регион. В отбелязването на Деня на река Дунав във Видин участваха и представители на Младежкия парламент от града. Чрез инициативата младите хора показаха своето отношение към опазването на реката и бъдещето й като мост между младите хора от 14-те държави по поречието й, включени в Дунавската стратегия. Дунав е нашият мост към Европа от векове наред, каза Александра Мирчева от Младежкия парламент. Мост, който никой не може да ни отнеме. Мост, който ни свързва с нашите приятели от всички страни по поречието на Дунав и мост, който никога няма да бъде разрушен. Изключително сме щастливи, че ние от Видински детски и младежки парламент вече можем да погледнем отвъд границите на нашия град, отвъд границите на нашата родина и благодарение на Европейската Дунавска младежка асоциация да споделим опит и идеи и с нашите приятели и връстници от всички кътчета на Европа. Децата и младежите написаха своите послания и ги пуснаха с балони в син цвят. Представителите на Младежкия парламент приветстваха инициативата Дунавски мечти и отбелязаха, че тя е път към ангажирането на младите хора, както към непосредствените проблеми на реката, така и към провеждането на общи действия от всички живеещи на брега на Дунав.